Коден продължава месец след приемането ни във въздушния Шенген. Новите правила за пътуване на деца продължават да бурят въпросителни. И, например, ако единият родител иска да изведе детето извън България, той не представя декларация от другия, заверена от нотариус. Какви казуси възникнаха до момента? Всичко това ще ни разкаже Цеца Алексова, заедно с нейния събеседник. Здравей, Цеци! Здравей, Лори, аз съм с адвокат Добромира Полименова, която е адвокат по семейно право и част от ангажиментите й са да консултира жени, претърпели домашно насилие. Адвокат Полименова, здравейте, ние с вас коментирахме проблемите, които създава приемането на страната ни в Шенгенското въздушно пространство още преди датата 31 март. Какво от тази дата до момента се случи? Имате ли информация колко са вече случаите в страната, когато родители са извели децата си извън пределите на Република България без съгласието на ответната страна, т.е. другия родител? Добро утро на всички. Има няколко случая вече. Имаме информация за около 6 случая на незаконно изведени деца от територията на България и съответно за някои от тях са започнати процедури за връщането им на територията на Република България. Иначе като цяло нещо ново няма. Доколкото имаме информация, има създадена работна група, която да реши какви мерки да предприеме, но така или иначе проблема се остава на този етап нерешен. Кои са най-драстичните случаи, за които знаете, без да конкретизираме естествено и ваши колеги? Да. Имаме информация за един случай на майка, която няколко пъти се опитала да извете незаконно детето си от страната и всъщност на един от тези опити я успява да го направи. И друго, което мога да кажа, че става въпрос не само за незаконно извеждане на дете от територията на Република България, а и за незаконното му задържане в рамките на Шенгенското пространство и ограничаване правата на другия родител да бъде с детето, да упражнява родителски права или да има лични отношения с него. Имате ли информация как всъщност на летищата се извършва контрола? Все пак гранична полиция е тази, която осъществява контрол за извеждането. Дали се изискват някакви документи, въпреки че би трябвало свободно да излизат децата, но все пак проверява ли се дали някой родител има възбрана? Съгласно правилата на Шенгенското пространство не се извършва паспортен и граничен контрол при извеждането на деца в рамките на Шенгенското пространство. Съответно, нашите власти имат право по тяхна преценка или на случайен принцип да правят проверки. Но това не е ли много субективно? Абсолютно субективно и всъщност не гарантира спазването на правата на родителите и всъщност не гарантира сигурността от това да не бъдат извеждани незаконно деца в чужбина. И ако едно дете бъде изведено незаконно според другия родител в чужбина, започва една процедура по неговото връщане. Процедура, която вие казахте, че е изключително сложна, тромова и продължителна. Това са все още, мога да кажа, относително нови процедури и редки на този етап. Те са вървят по Хагската конвенция и един европейски регламент, който е 2019-1111. Всъщност процедурата предполага първо да бъде установено местонахождението на детето, в коя държава е, къде се намира, доколкото това може да бъде направено и всъщност след това се задейства процедура за връщане на детето на територията на Република България, като процедурата е съдебна, т.е. родителя, който смята, че детето му е изведено незаконно от територията на Република България, трябва да подаде съответните документи. За тоест една дълга, сериозна процедура. Много ви благодаря за този разговор. Както разбираме и от адвокати по семейно право, продължават проблемите с безконтролното извеждане на деца, които са от уязвими групи извън страната. За съжаление, към момента полезен ход нито родители, нито адвокати имат. Добре, благодарим ти, Цеци, за това включване. Сега директно от теб продължаваме темата тук.